Жълт картон за Густаво Босато. А в 34-та минута Иван Горанов застава очи в очи с стража на армейците. ЦСКА води в резултата. ЦСКА създава по-добрите ситуации. Удари две гради. Сега обаче Левски ще има шанс да възстанови равенството. Синият капитан в случая трябва да поведе своите съотборници. Горанов може ли той да удвои своята сметка? Да! Левски изравнява един на един. Безапелационно изпълнение на Иван Горанов и в 35-та минута на националния стадион отново царува равенството. Иван Горанов не остави никакъв шанс на Густаво Босато от бялата точка. И разбира се, че Милош Крушич има пълното право да бъде ядосан. Изпълнението на Дени Алар със сигурност ще чуем последния съдийски сигнал на Георги Кабаков. Въпросът е при какъв резултат ще се случи това. Защото в рамките на първото по време Левски може да се осъществи пълен обрат. Ето го подаването на Дени Алар. Ще има ли гол тук? Да! 2-1 за сините. А Милош Крушич е не само разочарован, бих казал, бесен за всичко, което се случва. Левски в рамките на първото по време прави пълен обрат срещу ЦСКА. Неподправен син екстаз. Шет Мартин Петков на тясно, където е Станислав Иванов. Един на един Станислав Иванов срещу Братли Мазику. Намери начин да центрира Симеон Славчев. 3-2 за Левски. Великолепно центриране на Станислав Иванов. А Симеон Славчев се оказва на точното място, за да изведе своя отбор обратно напред в резултата. Носи повече опции пред Станимир Стоилов, с който може да играе и в средата на игрището. Тук той открива резултата всъщност. Да, Георги Миланов в случая се разписва. Левски повежда в резултата. Фантастично изпълнение. Точно в момента, в който стана въпрос за качествата на Георги Миланов и това, което той носи. Виждаме го нагледно. 28 минути след началото на срещата. ЦСКА Левски 0-1. Топката бе отклонена от Христо Шелис, а след това Георги Миланов пред погледа на Жеферсон преодолява Густаво Босато. Кери. Близки се следят всяко едно действие на червения плеймейкър, футболистите на Станимир Стоилов. Томас Ван сега предприема много хазартни действия. Уелтън. Една добра възможност за Левски. Уелтън опитва да нахуе в наказателното поле. Спрям в крайна сметка именно от Лам. Филип Кръстев. Илян Стефанов стреля, Левски повежда. 57 минути след началото. Левски се оказва напред на националния стадион. Еуфория за над 15 000 по трибуните. А в този момент, вероятно и близо милион сини сърца пред екраните ликуват. Левски води срещу ЦСКА в финала за Купата на България. Остана дума за това, че всяка една грешка в този спорт би могла да бъде наказана. И като човек се върне сега към тази неточност на Томас Лам, тези излишно рисковани действия, ето в този момент, когато имаше цялото време на света Томас Лам, дали да продължи към Иван Торицов, дали дори да върне към Густаво Босато, Лам се забави. И неговата грешка е в основата на това ЦСКА в този момент да се оказва назад в резултат. Рикошета заблуди Густаво Босато, късмет да се усмихва на Левски. Но това в този момент няма абсолютно никакво значение за всеки един от футболистите на Стоилов и за който и да е от сините фенове на трибуните. За тях най-важното е, че Левски е напред в резултата. Левски удря пръв в този вечен спор. Сега се чака отговора на армейците. Сега очакваме да разберем от какво е направен настоящия носител, все още носителя на Купата на България ЦСКА. Тя е подновена, Торицов получава от Вион, отново французина. Търси позиция за центриране, вместо това да се получи паска от Джонатан Винцет и още един път Юрген Матай ще трябва да чисти силно напред. Добре се справиха Георги Миланов и Андриан Краев в организацията на тази атака. Стефанов за Попов. 4-4.
Стефанов, добро поемане, само че брат Леновер влезе много майсторски. Това обаче ще бъде един за Зеленски. Илиан Стефанов се възползва от това колебание в червената охрана и извежда сините напред. 12 минути преди края на матча. Безпомощеността от Усато след това, което се получи, може би като колебание. Най-сетне беше на път да сработи идеята на Сашин с тези пасове зад гърба на синята отбрана, само че малко стигна на Гърсес. Миланов уверен във въздуха. Само Левски. Роналдо много по-бърз от Денойер. Хубав пас към далечния край на наказателното поле. Уелтън прави резултата 2-0. Още една светкавична контратака в синьо и още един път резултат е топка във вратата на Густаво Бусато.